Здравейте! Вие отново сте с Вечната музика. Аз съм Марио Николов. С нашите гости днес ще си говорим за всичко. За живота, за талантите, за всеотдайността и какво е общото между интелекта и музиката. Ето кои са те. Предаването ще видите. Столина Добрева, класическата китара и мястото ѝ в класическата музика. Венета Нейнска за съдбата на композитора и пианиста Димитър Ненов. Григор Паликаров, диригентът, който два пъти е бил председател на Менса България. Добре дошла в студиото на Вечната музика на госпожа Столина Добрева. Здравейте. Директор на Националното музикално училище. Здравейте. Освен директор на Националното музикално училище, вие сте и всепризнат майстор на китарата. На класическата китара, нека да уточня. Преди да започна да свиря на китара, една година свирих на пиано и реших, че това не е мой инструмент. И понеже така, моя баща особено, а той много държеше да се занимава с музика, защото и вие знаете, музиката изгражда едни малко по-различни качества на тази възраст. Дисциплина, търпение, самоконтрол, учим се да работим. И моя баща накрая малко вдигна ръце от мен и каза, добре, реши ти какво ще бъде, само нали, да е някакъв инструмент. И така, че те наистина оставиха решението на мен. След това се опитаха да ме убедят да е флейта или цигулка, но аз твърдо бях решила, че щом ще свира, това ще бъде китарата, да. В последствие, тъй като в онези години в България не се изучаваше във висше учебно заведение китара, моето семейство реши, че ще, за да мога аз да получа образование, ще замина за чужбина. Моя баща работи дълги години в чужбина, защото тогава това беше единствената възможност. И след това се върнах тук и всъщност мога да кажа, че така и до сега моята така мисия житейска винаги е била да убедя хората, че китарата всъщност е инструмент като пианото, като цигулката. А всъщност аз за това взех и това решение, като завърши в Германия да се върна тук, защото реших, че мога да помогна все пак с академичното си образование на децата, които искат да се занимават с този инструмент. Thank you.
За нашите зрители ще бъде интересно каква е разликата между класическата китара и другите китари. Класическата китара, първо, е един инструмент, на който се свири класическа музика. Ние свирим Бах, ние можем да свирим обработки от различни композитори. Пагани. Свирим Паганини. Разбира се, между другото, Паганини е написал много повече музика за китара, отколкото за цигулка. Това е нещо, което не е много добре познато. Тъй като за него китарата е била инструмент като пианото, всъщност. При своите пътувания той е използвал за да композира, тъй като не е имал възможност да носи някакъв клавишен инструмент. Между другото, много често така хората приемат, че след като ние свириме класическа китара, можем да свирим на всички останали, което обаче не е така. При нас особеността на нашия инструмент е това, че всъщност при нас звукоизвличането се случва с ногтите на пръстите на дясната ръка, което при едни метални струни трудно е възможно, защото ногтите се нараняват и това няма как да стане. И там се свири с перо или с такива специални напръсници, които се слагат на пръстите. Да. Въобще е съвсем различен и начин на звукоизвличане, техниката на свирене. Един факт, който може би не е така известен на по-широката публика, има доста български китаристи, които са на световно ниво и живеят и творят в чужбина. Едно от най-добрите китарни дуа е българско, което в момента живеят в Германия и там работят. Георги Василев е един от най-добрите наши китаристи. Той е възпитаник на Варненското музикално училище, завършил в Женева в последствие. Магдалена Калчева с нейния партньор като китарно дуо от няколко години вече съпровождат световното турне на Андреа Бочели и участват в него. Китарно дуо Каризма. Това са все български имена, китарни, които наистина познава целия свят. За съжаление, при нас липсват, както примерно в Германия или в Австрия, тези многобройни китарни оркестри и мандолинни оркестри, в които също участват китари. Тук в София има, според мен. В София има в музикалното училище, два китарни ансамбъла. И мисля, че и в няколко школи, така напоследък, през последните години се създадоха, което също е много, много хубаво, такива любителски китарни ансамбли. Имахте кампания за закупуване на нов скъп инструмент, на нова арфа. Това вече е факт. Това вече е факт, точно така. И тук е място да благодаря на вашето предаване, което на няколко пъти даде гласност на тази кампания за нейното разпространение. Много вдъхновени и ангажирани родители на учениците от класа по арфа подеха една инициатива благотворителна, организираха сдружение Ранно пиле, което всъщност ръководеше цялата кампания. Преди, може би, две седмици успяха да набавят необходимите средства и арфата миналата седмица пристигна в училище с един подарък. Малък инструмент, келтска арфа за по-малките ученици, така че наистина сме много щастливи. Гост предаването е Венета Неинска и тя ще ни разкаже за филма за Димитър Ненов, големият български пианист Димитър Ненов. Пианист и композитор. Архитект. Да. А Димитър Ненов е една от ключовите фигури в българския културен живот и причината да се фокусирам върху него е, че тази година се навършват 120 години от неговото рождение. 120 с условие. Да. Той е роден на 19 декември 1901 година.
Само че след това има промяна, която налага непотвърждена дата да стане 1 януари 1902 година. Така че ние всъщност имаме една възможност да честваме неговото рождение в продължение на 2 години. Какво по-хубаво от това? Колко филма ще направиш по този повод? Не съм планирала друг филм. Смятам, че този е достатъчно изчерпателен, макар и кратък. Заедно с видеопродуцента Ясен Харалампиев направихме едно огромно проучване за неговия живот, за неговата дейност не само като пианист и композитор, но и като голям български общественик. Имахме щастието да бъдем подкрепени от Национален фонд Култура, програмата Творчески инициативи и благодарение на нея този филм вече е факт. Ще може да бъде гледан включително по Българска национална телевизия. Разбрах, че във филма ползвате единствения запис негов, който е останал във времето. Много тъжен е фактът, че Димитър Ненов е известен сред неговите съвременици. Има множество доказателства за това колко голям пианист е бил. Той е бил наистина феноменален изпълнител. Имало е концерти из цяла Европа и хиляди концерти из цяла България. Той е бил музикален директор на Българското национално радио. Първият музикален директор и е направил множество записи. Само че през 1953 година той си заминава и много скоро след това всички негови записи са изтрити. Абсолютно безследно изчезнали. Има много теории как нарочно, е станало това. Аз не бих искала да навлизам в такива детайли и заедно с Ясен Хараламбиев умишлено не сме дълбали в тази посока, защото в крайна сметка доказателства няма и това може би към днешна дата не е толкова важно. Важното е, че записите ги няма. Има останал един запис. В него Димитър Ненов не изпълнява собствено произведение, ами е концерт за пиано и оркестър номер 2 от Ференц Лист. Предполагаме, че това е запис от репетиция и сме включили малко част от него. А ти какво изпълняваш? Аз изпълнявам няколко от неговите миниатюри, както и най-разкошното му произведение във всеки един смисъл на думата – токатата за пиано. Името на жанра токата идва от италианската дума за докосване. Пиесата съдържа колосален брой начини, по които изпълнителят може да възпроизведе звук от клавишите и е доказателство за големия пианист, който Ненов е бил. Като истински майстор на пианото, той е търсил абсолютното съвършенство в изкуството си. Композициите му са много трудни и предизвикват изпълнителя да достигне до ръба на възможностите си. Димитър Ненов и измеренията на изяществото. Така си озаглавила този филм. Къде, какво е измерението на изяществото за теб? Как го усети ти? Димитър Ненов никак не обичам тази дума, но наистина уникална личност в българската култура и история. Той човек, който е имал изключително обширни познания в множество сфери, множество науки и е общувал с хора от всички тези сфери. Той се интересува от философия, математика, химия, астрология, астрономия, какво ли не, наред, разбира се, с изключително сериозните си занимания по музика от ранна детска възраст и естествено с дипломата си по архитектура, която получава в Дрезден, в техническото училище, което е изключително престижно и до днес. Защо се фокусирам върху Димитър Ненов? Заедно с Ясен Хараламбиев имахме желание да направим един такъв проект, в който обръщаме внимание на голяма личност от българската култура. Доста сериозно проучвахме и мислихме върху кого да се фокусираме. Имаше значение фактът, че Димитър Ненов е една многостранно развита личност и освен музикант, той е бил архитект. Сега аз имам специално място в сърцето си за архитектурата, защото
Моят баща, когато загубихме преди няколко години, беше архитект и това по някакъв начин е много близко до мен да свързвам музиката и архитектурата в едно голямо изящество. Едно от най-важните неща беше, че за Димитър Ненов не се говори достатъчно, неговата музика не се свири достатъчно, тя е позната само единствено в България и то мога да кажа само сред пианистите. Да, сред тесен кръг музиканти. Общо казано сред музикантите. Музиката му, както той казва, се харесва от първия път, но трябва да се задълбочи малко човек, казва той, за да я разбере. Ти си записала музиката специално за филма. Точно така е. Истината е, че аз нямам безкрайно много български произведения в моя репертуар и това за мен беше новост. Във филма са използвани множество снимки и кадри от ръкописите на Димитър Ненов, за които специално благодарим на научния архив на Българска академия на науките. В ръкописите има много информация, която не се съдържа в изданията, с които по принцип разполагаме. И се оказва, че Димитър Ненов с неговия изтънчен и изящен характер е влагал същите тези емоции и същото това настроение в музиката си, която в годините е започнала да се изпълнява по един малко по-агресивен и малко по-грубоват начин. Записите направихме в консерваторията с тон режисьора Павел Стефанов, когато аз безкрайно много, точно така, Музикалната академия. Павел Стефанов е един тон режисьор, с когото работя от години и съм благодарна и на него за това, че до последно работеше с нас върху всеки един детайл, независимо колко бяхме изтощени, защото всички усещахме каква е отговорността да направим наистина този филм по най-добрия начин. Дължим го на Димитър Ненов и неговата памет. Sola mia persona, perché d'esser a mezzo voi non chiedeste ancor. Io so ricompensar tutti i miei difensor, voi serviste, lo so, fido alla mia corona. Sperar che mai potrei dar favore dei re. Sire, pago son io la legge scudo a me. Добре дошъл в нашето студио. Добре заварил. Ти с твоята работа доказваш, че няма малки и големи оркестри. Успяш да извадиш потенциал от всеки един оркестър с любов, с професионализъм. Това е мое кредо. Не можем да кажем, че има оркестри, които са слаби. Разбира се, не всички са на едно ниво, иначе щяхме да имаме само Берлински филхармонии, концерт Гибао и Виенски филхармонии. Но всеки оркестър се е събрал от професионални музиканти и когато с един оркестър се работи, той постига резултати.
В вече повече от четвърт век работа с оркестри, аз съм се убедил в това. Всеки оркестър е способен дори понякога да надскочи себе си и да даде резултат, който другите не са очаквали. Но трябва да се работи наистина всеотдайно и с любов. Вече достатъчно години си ръководител на оркестър в Пазарджик, на симфоничен оркестър Пазарджик. Да, всъщност 15-16 години. Град Пазарджик е града, с който може да се гордее със своя оркестър, защото в България в момента това е единствения пълнокръвен общински симфоничен оркестър. С безкрайната помощ на община Пазарджик, която винаги сме имали като подкрепа и продължаваме да имаме в лицето на кмета Тодор Попов вече трети мандат, защото без това ние сме загубени. И смея да кажа, че в последните 15-16 години ние изсвирихме много богат репертуар. Идваха ни гости, смея да кажа, от световна величина. В миналото предаване отбелязахме 80 годишния юбилей на Гена Димитрова. Ти си човека, който тя посочва за диригент буквално на концерта си в Софийската опера. Да. С какво спечели доверието на Гена Димитрова? И това е твой дебют, между другото. Моята среща с Гена Димитрова беше на един първа среща, на един майсторски клас, който тя провеждаше в рамките на Софийски музикални седмици. И аз, тя беше вокален ръководител на класа, аз бях музикален ръководител и съответно, естествено, пианист. Много хубаво работихме заедно с нея в рамките на тия 10 дни. И когато тя разбра, че няма да дирижирам концерт, каза, ма как ми не всичко с вас изработихме? И аз казах, е нищо за мен, наистина беше да се докосна до вас и до творец и въобще до певец. И тогава тя каза, аз ви обещавам на вие, както казах. Аз ви обещавам, маестро, с вас ще направя един концерт в операта. И понеже на всеки музикант съм обещавали много неща и много малка част от тях се сбъдвали, когато след това ми се обадиха от Софийска опера и казаха, Гена Димитрова ви кани като диригент на концерт. Дори му бяха написали в програмките в началото, не тези официалните, те, които са там в седмичната програма, да. Георги, те му бяха прекръстили. И оттам нататък всъщност това ми отвори доста и пътя в операта. Тя имаше апартамент съвсем близо до операта и много пъти така ни канеше на кафе и да си говорим за неща, които ние нямаше от тогава как толкова много да знаем. Музикант, диригент, композитор, пианист, преподавател. Остава ли ти време за менса? В днешно време не толкова, защото клуба, като всички, за съжаление, социални общности от хора, независимо, че там са само доказано високо интелигентни, но пък интелектуалната интелигентност и емоционалната интелигентност са две съвсем различни неща. Със сигурност всеки зрител на това предаване, абсолютно съм сигурен каква е аудиторията му, разбира, че сме все повече заобиколени от не толкова интелигентни хора. И това е лошо. Така че да си общуваш с интелигентни хора е много важно, защото всеки научава нещо от другия и защото може да мислиш на едно друго ниво. Преподаваш в Националната музикална академия и затова намираш време явно. На какво учиш твоите студенти? Важно е занаята да се предава, да не остава, защото диригент се става трудно. Въпреки, че сега всички си мислят, че е много лесно, включително доста големи музиканти, наистина много добри инструменталисти, смятат, че взимайки палката, това, което те знаят за музиката и със сигурност знаят, могат много лесно да го превъплатят, ама то не е така. Дирижирането е многостранна професия, изисква много различни качества и различни типове и групи качества, някои от които изобщо не са музикални, някои са психологически, някои са, ако щете, двигателна култура. За съжаление, дирижиращи има много, не само в България, а диригент има малко. А може и диригент има съвсем малко и го казвам най-отговорно. Много на много неща трябва да се научи един диригент. Ако на част от тях успявам да си науча студентите, аз ще бъда повече доволен, защото истинската школа започва веднага след това, ако си намерят работа по специалността. Предложения за музикално събитие на месец април 2021 година. Категория класика.
Концерт-спектакъл Music of the Night на Държавна опера Бургас. Идея и сценарий Бранимир Нетков. 13 април, град Бургас. Концерт Емблематичните шедьоври с виолончело и цигулка с Марио Хосен и Лиляна Кихайова, заедно с симфонията Шумен и диригента Станислав Ушев. 15 април, град Шумен. Концертно изпълнение на операта Манон Леско от Пучини в памет на Камен Чанев. Диригент Хосе Кура, Държавна опера Пловдив. 17 април, град Пловдив. Категория джаз. Партито на Мишо и Вили. Михаил Йосифов тромпет и Велислав Стоянов тромбон. Заедно с останалите от Брас Асоциация. Александър Логозанов, Даниеле Фебо и Атанас Попов. 24 април, град София. Мартин Кръстев вокал и джаз формация Добрич в музейното пространство Лапидариум, Добрич. По повод Международния ден на джаза. 30 април, град Добрич. Вие бяхте с вечната музика. Аз съм Марио Николов. Разделяме се до следващата събота.